Здравейте, българи! Знам модерно ли е, кое, що е, но гледам всеки си прави, докато се разкарва насам натам, прави разни селфите и ги пуска в някакви канали. Че реших и аз да направя нещо такова. И по-точно някакво разяснение за моя протест, моите идеи и за някаква си форма на държавно управление, как можем да стигнем до нея. Политиците, които ги сложих на плаката, явно не им е угодно, не им е удобно да направим нещо такова. И проявяват интерес. Затова съм решил и аз да го споделя така в някакъв канал или по някакъв друг начин. И така.